The Voice. The Voice. Backstage. Здравейте, приятели! Аз съм Мари Никол, вие сте с The Voice, днес на гости ми е талантливата Дара Екимова, с която ще си поговорим за последното от нея – славата. Здравей! Радвам се, че си тук, че отново ще имаме възможността да прекараме известно време заедно и да ми разкажеш малко повече за новия ти проект, който идва... който дойде всъщност без видео, което чакаме с огромно нетърпение. Дай сега малко повече за песента. Здрасти, много ми е приятно да бъда тук и е много хубаво, че пак се виждаме по този творчески повод. Да, много съм щастлива, защото славата е вече на бял свят. Всъщност, вчера се замислих, че той изобщо не е скорошно парче. И всички, които сме изработили за предстоящия албум, както съм ти споделяла, всъщност доста време минава, докато дойде време за релиз, но съм много щастлива, че вече е тук, може да слушат всички. Видеото е от моя гледна точка много интересно, претърпява много трансформации в него, които никога не съм вярвала, че изобщо ще съглася да направя, защото са дръзки и смели по някакъв начин за мен някаква следваща стъпка. И така, много, много вълнуващ проект. В песента всъщност ти пееш за любов. Та, което ме навежда на мисълта, твоята любов коя е? Славата ли е твоята любов? Ами, в песента пея за любовта в генералния смисъл. В смисъла на мечтата, в смисъла на музиката, в смисъла на това, което безкорисно правиш в името на любовта, просто защото наистина обичаш безумно много, независимо дали става въпрос за човек или за изкуство. Със сигурност славата не е моята любов, музиката е. Естествено, като едно художествено произведение има метафора и някаква хипербола, има преувеличение на цялата история, но славата е по-скоро лошия герой, ако трябва да го кажа супер повърхностно. Разкажи ми малко повече и за видеото. Видеото беше много интересна задача за всички определено. Режисьор на видеото е Жоро Пе, с когото работихме и по Бягам, и по Дишам. Той имаше много интересна визия за парчето и облече метафората на славата. Просто беше облечена в едни много ексцентрични визии, които символизираха почти задушаване. От дрехата е, така я създадохме, работихме заедно с Иван Цуцманов, който е страхотен стилист. И дизайнерката се казва Еджея Дервиш. Това, което тя направи с дрехата и начинът, по който я създаде, е велико, наистина. Просто през цялото време имах чувството, че се наслаждавам на един творчески процес на други хора и аз просто трябваше да бъда изпълнителя на задачата, в която наистина понякога целият този тежък грим, фотосесиите и дрехите, с които си те задушават. Има и такива моменти в нашия бранш, но накрая любовта наистина печели. Значи все пак славата не е това бляскаво нещо, което всички си представят, а има и своята тъмна страна. Абсолютно, като всяко нещо, дори като нас самите, но славата естествено има своите плюсове. Пак казвам, че в рамките на художественото произведение е много хиперболизирана демоничната и сила. Но всъщност славата има и своите добри страни и това, че благодарение на нея до голяма степен музиката стига до хората. Тоест ти откриваш публика, музика ти става популярна, все повече хора я слушат, все повече хора идват да те слушат на живо и това е много яко нещо. Тук по-скоро става въпрос в това парче за моите детски очи, които гледат този свят и очакванията са едно, пък друг е света. Просто е друга е реалността и понякога тя не е истинска. Добре, значи ти в момента работиш под пълна пара за новия албум, който кога можем да очакваме? Ами на есен. На есен? На есен, мисля точно като свърши турнето на Coca-Cola и The Voice да го пуснем. Супер.
Скоро за теб всъщност бяхме на едно събитие. Аз, разбира се, като зрител, ти беше на сцената до Роби. Изпълнихте вашата обща песен. Разкажи ми малко за работата с него и за тази химия, която се усети помежду ви. Роби е прекрасен, изключително талантлив и най-важното, спокоен. Той има, може би, най-добрите очи, които аз съм виждала някога. Изключителна душа е той. И беше наистина истинска лекота. Целият работен процес той се случи основно дистанционно. Защото той просто един ден ми писа в Инстаграм: имам план, ще правя колаборативен албум и имам едно парче, което мисля, че би ти стояло яко, кажи ми какво мислиш и ми пуснам парчето. Аз просто 5 минути ми трябваха, за да напиша текста и кантото за куплета. С такава лекота просто се работеше след това, всичко стана лесно. Имам чувството, че когато едно парче е добро и просто му е писано да дойде тука, повлича след себе си една лекота, която прави целият процес супер лесен и приятен. А вие сте се познавали, значи, преди това? Познавахме се, да. Познаваме се. Добре. Ами, благодаря ти много за това интервю. Поздравявам те за новия проект. Стискам палци, всичко да върви добре и новия албум да пожене много успех. И какво да си пожелаем, едни хубави великденски празници, светли, да, и в уюта на любимите хора, предполагам. Абсолютно, да сме здрави, това е най-важното и наистина да сме около близките си и да правим всичко в името на любовта. Каквото е и посланието на твоята нова песен, слава там, благодаря ти, Дара, и ти пожелавам много любов около теб. Благодаря ти. Stage. What? The Voice.